Здравейте, геймери и любители на гейминга! Аз съм Александър, това е... Аз съм Карина. Това е Карина, тихичкото момиче. Днес ще правим 3D пъзъл на Айфеловата кула. Между другото, миналото ми видео беше на Brawl Stars. Любителите на Brawl Stars може да го гледат и да ме засранят. Могат да го лайкнат, да го шернат и да се сабскрайбнат. Само това нещо как се отваря. Чакай. Да си дам ли ножица? Не. Ще го отворя. Не, чакай. Отвори. Добре. Час колко часа? Сега как да го отворя? Някак си. Скъсай го. Ама не чакай на... Зад има ли нещо? Да пише. Чакай, ей тук има. Тя много ме дразнят. За всеки случай взимаме на ножица. Трябва ли ти? Не. Чакай. Ще си взема телефона. Нали не ти трябваше? Да. Стана ли номер? Почти все от другата страна трябва. Я чакай. Стой. И по друг начин, да знаеш, няма да стане. Добре, дръж от едната страна. Айде, дей. Да, късай. Ето. Имаме тук указания как да го направим. Ето тук. Ето указания. Хората сега не го виждат. Ето ги указанието. 3D пъзъл. Ето ги другите. Ето ги нещата за Айфеловата кула. 3D Айфелова кула. Да видим указанието. Как? Чакай. Ще ги разгоня. Разгони ги. Чакай. Ние ще снимаме ли после? След обеда? Чакай. Имаме. Аз ще да ти предложа да извадим всички части, ама е лоша идея. Добре, чакай. Указания къде има? Това не са указания. Има на гърба някакви. Чакай. Едно. Чакай да намеря същото. Две. Чакай се. Три, ето го три. Не, чакай. Защо тук няма указания? Не мога да разбера. Не бе, няма никъде да е указание. Ужас. Тук има как да го сглобиш обаче. Чакай. Това всъщност ще ми помогне, може би. Добре, давай. Кое е първо? 3. Чакай, 12. Първо. Кое е първо? Чакай да се единички. Ама ние откъде ще почнем? Отдолу нагоре или отгоре надолу? Ще гледам цифрите отгоре надолу. Добре. Едно.
Ето го едно. Не знам как се усеща сега, като попит. Удобно. Двете ми части. Ето ги частите на айфоловата кола. Да знаете, няма да кътвам в това видео, просто така не мога да си позволя такова постижение. Чакай. Представи си сега да го сгубим цялото за 5 минути. Няма да стане за 5. Да, обаче. В къща имам същата. Почти. Да, ама не на айфоловата кола. На айфеловата кола е. Имам и на айфеловата кола в моята стая. И на това, на лондонския мост. What? Виж, чакай. Ама чакай, бе, чакай. Я сега пробвай. 7. Ето 7. Може в нас, ако снимаме, да я покажа. И ще ги сравним, нали? Аз ето го 7. По указание към. Ето тук да ги съединим. Чакай. И така да ги съединя. Ще такам телефона пукам тебе. Ето. Направи ли нещо? Естествено. Че не. Помощ искаш ли? Не. Добре. Тя ще види така е. Така, ти почна от 7, нали така? Да, отгоре надолу почнах. Добре, ама имаш и 12, 11 и 9, които през това време, докато ти се мъчиш, аз ще ги разглобя. Това не трябва да ги намеря. 12, 11, 9. Чакай да ги намеря. Ето тук трябва да съм някъде. Ето 12. 12. Чакай! Ето. 12, 11, 9. 12. Ето 11. И ето 9. Чакай. 9 къде да намери? Ето го. Са нещо да не съм направил. Не си погледам. Добре, сега какво да направим? 11. Това ли беше 11? Да. Чакай. Това не беше ли 9, бе? Не, Чакай. това е 9. Добре. Чакай. Това трябва да го изкарам. Така. Майка ти има ли обяд у вас? Ние ще ядем сандвич. Аз ще ям. После съм на психолог и след психолога ще сме вкъщи. От колко си на психолог ли? 2. Тоест някъде за 3 часа би трябвало. Защо? 3-40. Защото преди ми болеше главата. Нали, като хора. Ма виж, вече не те боли, нали? Да. Мама ми каза, че може в нас да дойде. Може, аз само сега, защото искам да отида до гръцкото да ви взема обяд. Ура! Ела да ти покажа какво има. Сега Аз си вече диктувам. знам. Има свинско с прясно зеле. Ние вече сме се. Чакай, кое е гръцко? Това, до училището. Хубавото. Не знам. Има пиле жулиен. Това е пилешко филе, гъби, кисели краставички, сметана с кашкавал. Има пържени кюфтенца с картофена салата и лютеница. Такова ли? Да. Кашкавал пане. Това какво беше? Кашкавал, че е така, дето панирам. Мати май не обичаш. Чувствайте. Добре. Да отида да ви взема. Те ли Сашичи? И ти ли такива? Чакай. Може да ми помогнеш? И тук трябва и така да ги съединя. Кари да ти помогне, Аз съм сгубяла такова. Айде. Накарай. Чакай да звънна на майка и след това да ни каже. Аз ще правя другото. Там. Чакай да намеря. Така. И сега ще се пробвам да ги съединя. 8-2. Сашо, виж тук, то трябва тия да се махнат. Така. Да, го знам.
на книги и то тогава ще се съедини цялото. И по средата май трябва. По средата ето това. Да. Още малко. Махна ли? Дай се. Чакай само да я видя. Чакай малко. Какво направи? Я знам. Той така е. Да, така е. И сега ги съединяваме. Да. Ето, Стана. стана. Сега ни отиваме по-надолу. първата част. Добре. Добре. Това беше майка ми, която може по някое време да направи едно видео как да наготвим нещо. Да. Чакай. Сега почваме средната част. Чакай, 8 и 2 трябват. Двойката къде е? Ето я двойка. 2. Айде. Чакай. И осмицата не... Чакай. Ето, тук е осмицата в мен. Чакай, обаче как да ги съединя? Да. Чакай. Трябва... Е така. Да. И трябва да ги сгънеш. Обаче трябва и тия да махна. Нали така, архитекто? Ти си архитект. Защо аз? Защото така съм решил. Добре, отивам да взема салфетка. Между другото, аз съм по-висок от нея, а пък тя е по-голяма на години. Да. Всеки човек е различен. Приемете го. Да. Ето тук ще слагаме нещата от кулата. Ето така. Буклуците. Тук ще дойдат. Какво стана? Чуди се. За какво? Разбрах. Или много не съм. Добре, кой? Ей, тук има. Да. Също. Гледай внимателно. И после трябва да ги сгънеш. Това на тази страна ли се сгъва? На коя? На обратно, не е ли? Не. Ето така. Другата част. Слагам така тия. Ето. Ще стане. Чакай. Може ли аз да правя да го? Чакай. What the fuck? Опа. Пробвай едното да го задържим и другото по същия начин. Така. Да. Сега... Така. Това не е честно. Да, нали наистина да е на другата страна. Ще видя. Може и да е така. За сега успяхме да заглобим горната част на игловата кула. Искаш ли едното да го задържа едното крайче? Чакай.
Не се откачай. Скоро ще го скъсаш. Не ми пука. Уа! Чакай, стой. Я да дръж това. Ако стане... Тия се откачат. Лата! И тея ли? Да. Ужас. Явно това няма със сигурност да се получи за 5 минути. Имам чувството, че това малко нервички ще трябва. Много нерви. Мгм.